Ето и отново с рекламите. Гледате младежкото предаване на телевизия СКАТ. В студиото вече е Габриел Вълков. Здравейте! Здравейте! Темата, която днес ще обсъдим с вас, имат ли място младите хора в политиката? Достатъчно информирани са в тази посока и наистина с какво могат да допринесат? Със сигурност младите хора имат място в политиката, защото тя политиката трябва да бъде и за младите, и за старите, и за средна възраст. Понеже всяко едно поколение си има своите проблеми и единствено хора от това поколение могат да им ги разрешат, защото ние като млади хора най-добре знаем къде са нашите проблеми, най-добре знаем какви са нашите решения най-вероятно на тези проблеми. А докато по-възрастните, те доста години вече занимават с политика, като гледаме. Друг е въпросът колко беше полезно това за България през тези години наред, в които те са политици. Затова смятам, че дошло едно такова време, в което младите трябва да поемат нещата лека по лека, да се появят млади хора във всички партии. Повечето партии имат младежки обединения вътре в тях, под различна форма, наречени по различен начин. И е време, според мен, всяка една партия, младите хора да вземат по-предни позиции, защото, както виждаме, старите позиции вече малко се поизтъркали, малко се поуморили. И лично аз смятам, че имат нужда от смяна. За да бъдат част от нещо подобно, трябва ли да бъдат задължително активисти на някоя политическа партия? В училищата в България обясняват ли им се процесите наистина на достъпен език, за да могат наистина от ранна детска възраст да разберат какви са техните права, задължения, наистина да бъдат част от обществото по някакъв начин? Хубаво е според мен да бъдат членове и да участват в политически партии, защото това малко и много е школа. Видяхме това, което стана през последните няколко години с Продължаваме промяната. Идоха едни млади, много симпатични момчета, завършили по чужбина, по Харвард и къде ли не. Най-вероятно са интелигентни, най-вероятно знаят много, но не разбират нищо от политика. И там е големия проблем според мен. За да разбираш политика, трябва да занимавал с политика. Като с всеки, дали ще е бизнес, дали ще е политика, която и сфера да е. Ти трябва да си учил първо в тази сфера, след което да си занимавал, да си бил активист на партия, да си видял процесите отвътре, скачил стълбата нагоре. Понеже сега вече сме в предизборна кампания, да не се обидят някой да каже, че нещо правиме против тях, но от това, което вие наблюдавате в листите, които вече излизат, наистина има ли млади хора, които по някакъв начин са се доказали в времето на някаква тяхна дейност, образовани, които наистина ще бъдат част от нещо подобно и да личи техния, да се чува техния глас? На мен лично ми липсват тези млади хора и то липсват в повечето партии. Да, може би някои партии изваждат младите хора напред. Но тук това е тъмен, по-скоро заради хубавата обложка. По-скоро е пиар, да. Точно така. Не виждам млади хора да взимат решение, да вземат реално ключови позиции и в партиите, вътрешно партийни ключови позиции, и в държавата, което е проблем, защото те ако вземат дори вътрешно партийно ключови позиции, това означава, че самата партия ще върви в една по-младежка посока. Докато младите хора се ползват само за параван, само за борчета на снимки, за да могат да красат снимките, политиката в България няма да има светло бъдеще. След това го осъзнават и стават, вече не иска да се занимават. Стават апатични, нормално. Да. Като години наред занимаваш нещо и не виждаш перспектива, отказваш се. Това е нещо, което е наистина проблем, но какъв е гласа на младите хора днес? Какво е това, което наистина искат и какво могат да променят? Искат ли нещо да променят? Част ли са от процесите? Аз съм сигурен, че те искат да променят много, защото не мисля, че има млад човек, на който му харесва начинът, по който върви държавата. Не мисля, че има млад човек, който му харесва да живее в такава България, в която живееме ние днес. Тоест всеки един вижда, че стига толкова килчета, стига толкова чекмеджета, пистолети и всякакви такива неща, които случваха през годините. Зависимост в прокуратура, зависимост в съда. Тоест хората искат да живеят в една свободна, нормална европейска държава. В случая като членове на Европейския съюз, ние сме част от този Европейски съюз, да живеем на нивото на една Германия, на една Франция, дори на една Англия, която вече напусна. Нали? Има държави за пример, които живеят нормално, живеят добре младите хора и затова и много от нашите връстници бягат и там да живеят, да учат, да работят и да живеят един по-нормален живот от този в България. Тоест, те искат тази промяна. Други въпрос е, че според мен те не виждат алтернатива и не виждат политическа сила, която да ги представлява по начина, по който те да виждат България да върви напред. А къде слагате този немалък кръг от млади хора, които не се интересуват от абсолютно нищо, не се замислят с какво могат да правят, нямат каузи, лежат по цял ден, чакат държавата да им помага, така, с едно мислене, с което със сигурност не е добро и по никакъв начин не помага за средата.
Първо, според мен там е липсата цялост на гражданска активност при младите хора. Тя вече тръгва от образованието, от училището, че там трябва да се говори за политика, за това как работят институциите. Има НПО-та в България, които занимават с това, но това е работа на парче. Това не е държавна политика, която да ангажира младите хора с това те да са граждански активни, да гласуват, да участват в процесите, да мислят, да следят. Това са важни неща, които държавата просто е абдикирала от тези си действия. А от друга страна се проявява и проблема с политиците, защото ако в случая имаше млади адекватни политици, които по някакъв начин да ангажират младите хора, те да видят перспектива в този човек, да гласуват за него и да го подкрепят, тогава ще да бъдат доста по-граждански активни. Защото те просто не виждат смисъл в случая. Докато не се намери смисъл, докато не се намери и човека, който да бъде символ на този смисъл и да бъде носител на новата идея, до тогава ще продължаваме по същия начин и младите просто няма да се интересуват. Мисленето, което е вредно, според мен, вие ще кажете, държавата просто да им помага, да ги гали, да всичко да им дава на готово, ето образование, ето всичко и накрая да се оплакват от това, че тук нищо не се случва. Да, държавата е помага, но не е достатъчно само това. Даваш ти нещо. Трябва всеки един да даде от себе си. Да, в случая в България имаме безплатно образование, т.е. изучавате държавата. Сега други въпрос е дали в малките населени места и примерно големите софийски държавни училища, дали образованието е едно и също, защото там е вече и друг проблема, че в една малка община образованието не е на нивото на София, примерно. В същия момент пък София, сравнена с останали държави от Европа, ние сме на по-ниско ниво. Тоест и образованието, и всяка една система в България е много сбъркана някъде по пътя. И то проблема и в кадри, проблема и в много-много, но ако влезем вече в дълбочина на проблемите, те са много. А въпросът е, че аз не виждам лично партия, която да предлага в момента решения на тези проблеми. Защото всеки знае, че има проблеми в здравеопазване, и в образование, и в съдебна система, и в всичкото, но всичките някакси така минава между това и говорим за някакви други проблеми, отвличаме вниманието на обществото в посоки, които не са правилни и не дават перспектива. Понеже сега предстоят предсрочни избори, как ще гласуват младите хора на тях? Въобще си направят ли труда? Повечето според мен няма да гласуват. Това е вече станало и практика. Въпреки че преди няколко години имаше едно задвижване след протестите, след като се дигна на вълна така от младите, защото тези протести преди няколко години бяха лесно манипулирани. Не знаят точно за какво са там. Протестът е хубаво нещо. Даже хубаво да има такава енергия. Но когато просто се използва и след това няма нищо, няма реална промяна, даже нещата, които се случиха, бяха доста по-зле. Къде отива тази енергия? В случая младите хора бяха употребени тогава и гласът им беше оползотворен за личните цели на определени политици и бяха изхвърлени след това. И затова те няма и да гласуват сега на тези избори. Особено тези млади хора, според мен, които са били на тези протести, се борили с да променят по някакъв начин България и са били излъгани. Аз не вярвам тези млади хора сега да излезнат и да гласуват. Може би ще има такива, които по някакъв начин ще гласуват за друга партия, но голямата си част младите хора няма да гласуват на тези избори. Нищо, че те са дори, понеже си европейски и парламентарни 2-1, това, че са 2-1, ще дигне активността на европейските избори, защото тя винаги най-ниската активност е на европейски избори. Пада до 15%. Сега тя ще бъде най-вероятно около 30, т.е. тя ще дигне около двойно, но тя най-вероятно ще бъде огледална на подкрепата на парламентарните избори на партиите. Т.е. няма да има големи разлики между европейски и парламентарни избори. Едната партия, ако изкара 20% избори, ще изкара горе-долу 20% и на другите. Кому е нужно това? Някой прави ли го целенасочено на това да бъде ниска избирателната активност? Някой печели ли от това? Печелят богатите хора. Малко ли много и тези кръгове около тях. И богатите политици в случай, богатите партии оттам идваме. Защото когато 15 години си бил на власт, имаш точно голям капитал, според мен, на трупа, за да можеш да купуваш гласове, да манипулираш избори. И колкото по-ниска избирателната активност, толкова по-голям процент стават купените гласове и всички останали подобни корпоративни и така нататък малцинства. Защото там основно е и купуването. А не го ли осъзнаваме? Ето, вие го обяснявате. Осъзнаваме. Всички според мен го осъзнаваме, но пак казвам, че не виждаме алтернатива, защото активността ще стане висока, ако хората виждат перспективен политик, перспективна партия. Тоест, ако виждат някой, който казва, ето това нали, би било промяната и би променило България, ще излезнат и ще гласуват за тази партия. Но въпросът е, че явно в момента младите хора, и не само младите, цялостно хората в България нямат надежда, обезверени са, не виждат смисъл, и особено след цикъл от 5-6 избора поред, които минаха, защото и местни имаше, и няколко цикъла от парламентарни, и хората вече не виждат смисъл да излезнат да гласуват. Там е големия проблем. А това, разбира се, работи в полза на богатите. Какъв е дневният ред на младите хора в момента, според вас? Какво е това, от което наистина се вълнуват?
Ми, със сигурност всеки се вълнува за различни неща спрямо сферата. Е, има ли нещо конкретно? Мисля, че има нещо конкретно, което младите хора да ги вълнува толкова много. За да останат тук и да се борят. Значи, все пак и да се развива България, разбира се, като държава, като млад човек, всеки иска да успее в собствената си държава. Никой не иска да ходи в чужбина. Ходят в чужбина, защото просто нямат... Върклита, точно, не, слагат на предния план на себе си, а не място, на което, на което живеят, което правилно мислене. Може би не е правилно, но според мен това вече мисленето и в целия свят станало такова. Всеки гледа себе си. То оттам тръгва. Липсва тази солидарност, приятелството, нали, това отношение, което да всичките ние да работим заедно за държавата, например, за каузата, за България. Там това се губи, според мен, при моите. То това е масово, но както казвам, то е в целия свят. Според мен вече и то става това на база на това, че живеем в един много капиталистически свят, такъв, в който всичко е въпрос на пари, личен успех, да натрупаш колкото се може повече дивиденти и повече пари и да се развиваш ти лично. Другите, кучета ги яли, както казват хората. От кой зависи, какъв е пътя на България в момента, според моите хора? Пътя на България, сигурно в момента, предвид и особено изборите. Вие си говорите често с млади хора. Вие сте и част от в момента заради предизборната кампания, не може да кажем от коя партия, но все пак имате хора, които идват при вас и си разговаряте. Като ги попитате какъв е пътя, как го виждате, те какво ви отговарят? Ми в момента аз не мисля, че те имат и големи надежди за бъдещето на България. Това е големия проблем, т.е. липсва надеждата. И тя липсва, защото, пак казвам, не виждат перспектива, няма кой да поведе, защото винаги едно общество винаги иска лидери. И това е, и дали ще е западно-источно общество, няма никакво значение. Всичките партии търсят лидери, въпросът е, че то ги няма. Мисля, няма лидери, които да са перспективни, които хората да им повярват. Времето е такова вече. Да, вероятно ще ни трябва лидер. Най-вероятно ще ни трябват нови лидери, но аз казвам, ще дойдат от младите. Няма как старите хора, които вече са минали по тълпа, те да бъдат новите лидери. Тоест трябват нови хора. Млади хора, независимо дали ще са леви, десни и така нататък център, тук говорим, че всяко една част от обществото има нужда от своите представители. Тоест няма грешно. Губи ли вече смисъл лявото, дясното, центъра? Въобще запознати ли са с идеологиите, които изповядат? Младите хора са много далеч спрямо от идеологията, което също е проблем. Защото когато ти За да влезеш в политиката, аз не си представям някой да влезе в политиката. Аз, примерно, или вие също предполагам от начина, по който се изразявате и говорите, просто за някаква кариерка. Влизаш да се занимаваш с това нещо, защото искаш нещо да промениш. Да. Как ще стане? Дали е възможно? Вече системата отвътре ще ти покаже. Но ако нещо не гори в тебе, защо се занимаваш? Така, но това според мен е даже и целенасочено унищожаване на идеологиите, защото колкото повече унищожават идеи и идеологии, толкова повече става материално. Толкова повече става въпрос на кой ще даде повече пари за да отида при него, кой ще ми даде развитие, кой ще ме направи депутат. Липсва идеята, липсва това плам, нали, този плам при моите хора, за който ти трябва да се бориш за една кауза, да отидеш, дали ще протест, дали ще правиш, дали нещо по-голямо, нали, революцията, както се казва вътре в цялото нещо, която е необходима. И тя е необходима и за лявото, и за дясното, но и двете липсва. Това е големия проблем в момента. Добре, вървим към финала нашия разговор, обобщение. Какво е това, което трябва да разберат нашите зрители, които не гледаха, и по-възрастните, и младите хора, защото според мен, ако сме паднали на зрители, които са така с по-голям житейски опит, разговорът им е бил интересен. Да, да видят една перспектива от друга гледна точка, от гледна точка на младите. Ми според мен трябва да се занимават колкото се може повече с политика, да не седат апатични и то да участват в процесите. Но то участието става през политическите партии, защото това е и школата, там се учиш малко или много в тази партия, как да правиш политики, как да реализираш тези политики, как да ги предаваш към обществото. Тоест трябва да минат през партиите малко или много и по този начин да се изградят като кадри, след което да поемат държавата и да управляват. Защото това е пътя. Много благодаря за това участие. Пожелавам успех. Благодаря. Габриел Вълков в младежкото предаване на телевизия Ската. Ние така приключваме. Бъдете с нас отново следващата неделя, точно в 14:30. Сега освен с програмата на телевизия Скат, през от интересите ми и предавания. Има какво да видите.